Започва последния матч от днешния ден. Един срещу друг в небесно-сини екипи. Играчите на Лос Ямболис Галакси в зелено-бели екипи. Състава на Зорница. За състава на Лос Ямболис Галакси на вратата Дойчо с номер 6 Мечо, с номер 3 е Станко, с номер 10 е Иво, 16 за Кяско и с номер 11 е Костадин. Момчето с дългата коса на вашите екрани в близък план. Заиграят за момчетата от Зорница, които сега имаха възможност да вкарат гол и го правят в тази ситуация. 1-0 за тях. Християн голмайстор с номер 8 момчето, с 3 Теодор, с 2 Павел, с 5 Георги и с 10 Митко. Два изключително приятни отбора за наблюдаване. Лично, поне според мен, играчите на Зорница са фаворити в тази среща. Направиха два много сполучливи двобоя момчетата на Зорница, въпреки че загубиха в предния кръг срещу Ел Класик. Наистина стояха страхотно на терена. Павел, притиснат бе Павел там, сгреши. Станко. Удар на Иво. Сега Костадин. Топка в аут. Никак не беше безобиден на този изстрел на десятката на Лос Ямболис Галакси. Иво. Мечо. Много тежък удар там на Иво. Костадин. Топка за Кяско. Поизпразни се вече залата. Имаше около 50-60 човека публика днес цял ден. На тези матчове от аматьорската лига. Това е последен матч за кръга. Християн опитва там да търси Митко, не можа да стигне десятката до топката. Мехмед. Викат му Мечо неговите съотборници и така ще го наричам и аз. Иво. Удар на Иво, рикошет. Дали не беше фаулиран там, обаче Станко. Сега той е с топката. Пас към Костадин. Станко. Към Кяско. Притиснат от Християн.
Станко. Не мина неговия пас. Сега възможност за него, дали ще успее да... Не! Топката минава буквално на педа от левия страничен стълб. Георги. Загуби топката Георги. Но не можаха да се възползват играчите в тъмносини от това. Високо вдигнат крак. Удар! Аут. Няма гол. Няма гол, защото Кристиян игра с ръка. Призна си осмицата на Зорница. Иначе топката влетя в мрежата, но той игра последен с ръка. Сега възможност. Добра изява на вратаря. Тъч в полза на Лос Ямболис Галакси. Мехмет и Кяско, двама братя. Известни в града с невероятно вкусните си банички. Са двамата братя. Възможно сега удар на Иво. Това е Станко, извинете, с номер 10. Рикошет, ще бъде изпълнен корнер. Костадин. Към Мехмет. Тъчът в полза на Лос Ямболис Галакси. Удар, рикошет, да видим какво ще направят в тази атака. Павел изчиства в тъч. Продължава атаката на Лос Ямболис Галакси обаче. Иво. Връщат към вратаря. Много Иво с топката. Корнер. Рикошет. Там Мечо игра последен с топката. Изчиствате сега в предни позиции, но тя отново е в владение на играчите на Зорница. Сега ще има странично хвърляне. Станко. Отново Станко с топката.
Удар рикошет, Микоти удара тази в тази атака. Удар! Корнер. Това трябва да бъде корнер. Играчът с номер 10 Иво опита истински снаряд към вратата на Зорница. С сетни усилия стражът изби топката. Сега Митко. Дали няма фал там? По-скоро не. Ще има тъч в полза на Лос Ямболис Галакси. Станко загуби топката. От неговия крак, според мен, тя излезе в тъч. Правилно решение. Тъчът трябва да бъде в полза на момчетата от Зорница. Ферплей от страна на Костадин предостави владението на топката. Дойчо сега. Като че ли игра с топката извън вратарското си поле, но нямаше претенции от противниковия отбор. По 10 минути остават до края на първото полувреме. 1-0 продължава да бъде резултата в полза на Зорница. Удар рикошет, сега Кяско там опитва да притеснява отбраната на Зорница. Удар с глава сега на Станко, аут. Рикошет, все пак Дойчо се справи с ситуацията. Иво. Откръка на Георги Тъч в полза на Лос Ямболис Галакси. Костадин. Към Станко. Станко към Иво. Отново Станко с топката. Браво, браво, браво. Въпреки че не успяха да отправят удар към вратата, заслужават аплодисменти за тази атака. С едно докосване стигнаха почти до противниковата врата. Сега Кристиян, много тежък удар на Кристиян. Дали нямаше рикошет? Не. Топка в аут. Удар на Кяско. Много слаб удар. Никакви проблеми за вратаря. Мечо загуби топката там между двама души. Стигне ли Митко до топката, не е много дълга бе тя за него. Мечо. Към Станко. Станко към Кяско. Кяско извърши нарушение. Пусна авантаж съдията. Сковано задържат сега топката в своето наказателно поле. Справиха се. Играчите на Лос Ямболис Галакси. Удар аут.
Иво, може би най-активен от началото на матча. И докато го хвалих, той се разписва в вратата на Зорница. 1-1 вече е резултата. Интересно първо полувреме, особено след като играчите на Лос Ямболес Галакси успяха да изравнят резултата. Със сигурност от тук нататък ще им поникнат крила и ще става все по-интересно до края на матча. Очаква ни още едно полувреме. Това вече върви към своя край. Остават около 5 минути. Удар! Страхотна изява на Дойчо. Георги към Митко. Не си спря добре топката Митко. Сега Кристиян поправя там неговата грешка. Топката е в игра. Беше извършил нарушение. Кяско го извърши, признава си. Удар, никакви проблеми за вратаря. Георги опитва технично да подава. Топката излиза в аут обаче. Сега сбъркаха каква грешка в отбрана на Лос Ямболес Галакси. Не успяха играчите на Зорница да се възползват по максимално най-добър начин от създалата се ситуация. Топка сега за Павел. Ще стигне ли Павел от топката? Не. Удар е много тежък удар отново на Иво. Отново снаряд. Удар рикошет, топката излиза в корнер. Дойчо лови. Бърза. Тъч за Лос Ямболес Галакси. Последни минутки текат на първото полувреме. 1-1. Край на първото полувреме, 1-1, след малко продължаваме с кадри от второто полувреме. Начало на второто полувреме. Топка в аут.
Да видим какво ще се случи при изпълнението на този пряк свободен удар. Иво за топката. Дали ще потърси директен обстрел. Иво прави го! Много тежък удар. Топката попадна в очертанията на вратата, но с страхотна изява. Топка в аут. Възможно сега ще стигне ли топката. Павел не можа да я догони. Все пак тя излиза в корнер. Удар право в ръцете на Дойчо. Топка в аут. Дойчо разиграва там топката, малко опасно. Ето сбъркаха играчите на Лос Ямболис Галакси. Георги изпълнява тъч. Пас към Митко, възможност за Митко, удари гол. Гол за играчите на Зорница, 2-1. Отново преднина от един гол за момчетата в зелено-бяло. Допуснаха грешка в отбрана. Играчите в сини екипи. Светло-сини екипи. Напусна топката от чертанията на терена. Да, правилно, тъч. Не, този гол няма да бъде зачетен. Има съдийски сигнал много преди това. Отсъдено е нарушение в полза на Зорница. В полза на Лос Ямболис Галакси. Излезе топката, напусна очертанията на терена. Корнер, Иво изпълнява. Ще бъде преповторен на този ъгъл. Твърде близо бе стената. Има си място обозначено за това, къде трябва да стои. Гол! Защитника. Гол обаче за Лос Ямболис Галакси. Докато се обяснявахме къде трябва да стои стената, Костадин, играчът с номер 11, прави матчът наистина вече много интересен. 2-2! А в буквално 10-та секунда от изпълнението на този корнер, играчите на Лос Ямболис Галакси вече излизат напред в резултата с 3-2. Страхотен обрат, само в рамките на 10 секунди играчите в светло-сини успяха да поведат в резултата. От тук нататък пък матчът ще стане наистина още по-интересен. В никакъв случай не вярвам момчетата на Зорница да се предадат. За това, че не очакват безкрайно любопитни последни 10 минути.
Вижте само как в рамките на 10 секунди матчът тотално може да бъде обърнат от 2 на 1 на 3 на 2. В този случай Иво към Кяско, отново Иво с топката. Удар, браво на вратаря. Мечо загуби там топката. Мечо, не, върна си я все пак. Показва хладнокръвие там в центъра на терена. Настъпи топката Георги, все пак. Да видим сега Митко, браво, страхотна изява там на играча с номер 4 от Лос Ямболис Галакси. Много динамичен стана матча в последните минути, особено след третото попадение на сините. Какъв гол! Буквално от тъч. Какво попадение за Лос Ямболис Галакси. 4 на 2. И момчетата се запътват към победа в тази среща. Да, остава наистина изключително много време още до края на матча, но два гола са наистина много сериозна преднина. В последните минути играчите на Лос Ямболис Галакси диктуват нещата на терена. Играят по-добре. Ако така продължи да върви матча, аз лично не виждам как момчетата на Зорница ще успеят да обърнат матча. Имат сили да го направят, имат играчите да го направят. В предни позиции са две много здрави момчета като Кристияни и Митко. Да видим какво ще ни поднесат двата отбора до края на тази среща. Иво сваля към Кяско. Страхотно Кяско опита да намери Иво. Получи се рикошет и за малко топката да влезе в мрежата. Да се получи автогол. Корнер Костадин изпълнява. Тъч за Зорница. Удар, рикошет от крака на вратаря, тъч. Мечо изпълнява. Иво. Много дълго си повере топката Иво. Сега Кяско отне топката.
Добре, че Кристиян бе на неговия път, за да избие. Иначе щеше да последва, може би, нов гол в тяхната врата. Сега Митко, удар. Браво на вратаря. Светкавични атаки от двата отбора. Действията наистина се развиват мигновено. Ту на едната, ту на другата врата. Костадин към Кяско. Много лек бе този пас на Кяско. Сега да видим. Това е Теодор, играчът с номер 3. Корнер. Георги изпълнява. Удар на Кристиян, аут. Не, всъщност това трябва да бъде корнер. Играч на сино, в сино играл последен с нея, но в корнер. Ако важиха уличните правила, пред 3 корнера трябва да бъде Дуспа. Тук не е така. Павел. Кяско. Така беше в предния матч. Първото по време почти отсъстваше Кяско, обаче през второто беше изключително активен и той беше единственият, който създаваше положение пред вратата на противникова отбор. Днес се случва абсолютно същото нещо. Почти го нямаше през първото по време, сега обаче е изключително активен, постоянно играе с топката. Много интересен отбор са Лос Ямболис Галакси. Да видим сега Иво. Рикошет, в крайна сметка вратаря лови. Имаше там шпагат, който е забранен. Пъчът е за тях. Иво удар, страхотна проява на вратаря. Топка за Костадин. Чисти вратаря. Удар сега на Станко. Аут. Митко ще вкара ли топката във вратата? Не. Удар на Иво, рикошет. Станко иска да мине там през всички състезатели, няма как да стане. Сега възможност за контратака. Кристиян подава към Митко. Удар на Митко. Няма късмет отново. Десятката на Зорница. 4-2 продължава да бъде резултата. Подкамва ги сега тяхния вратар да не се отказват. Имат шанс все още момчета на Зорница, поне да се доберат до Хикса. Но трябва да отдадем наистина заслужението на Лос Ямболис Галакси. През това второ по време са по-активния отбор. Отборът, който повече търси победата и, честно казано, този, който повече я заслужава. Въпреки всичко, трябва да получат заслужени аплодисменти двата отбора, независимо кой ще спечели и кой ще загуби, защото просто се сбиха. Сблъскаха се здраво на терена, мъжки сблъсък. От такива матчове печели единствено аматьорската футболна лига и в частност зрителите, които я гледат. Митко загуби там от Костадин. Топка в аут.
е точно. Последни минути текат от този интригуващ двубой. 4-2 продължават да водят Galaxy срещу Зорница. Павел ще вкара топката. Не може да намери свободен на негов съотборник. Загуби я в крайна сметка. Страхотно играят и в защита в Ямболис. Galaxy удар сега на Кяско, право в ръцете на вратаря. Нямаше игра с ръка и поне нямаше умисъл на Павел. Нямаше основание да спира играта съдията. Митко. Към Теодор. Топката стига до Кристиян. Много тежък удар на Кристиян. Аут обаче. Дали вратар е играл с топката, може би да, защото беше изпълнен корнер. Много така лошо нарушение сега. По-скоро без да иска Митко закачи Иво. Топка в аут. Удар на Павел, рикошет и греда. Не могат да стигнат до гол момчетата на Зорница. Истинска суша през това второ полувреме. Иво, топка в аут. Поредица от удари към вратата, топката просто не иска да влезе. Мал шанс за Зорница. Митко към Кристиян. Много Митко с топката. Загубиха я пак. Падна им гарда. Получиха наистина много тежък удар в началото на това второ полувреме. Само за 10 секунди получиха 2 гола. И това като че ли им повлия, може би, на психиката. Те си водиха в резултата до тогава. Оттам като че ли им зацикли някакси играта. Това е всичко. Това е всичко за днешния ден и за днешния матч между съставите на Лос Ямболис Galaxy и Зорница. Победа за небесно-сините с 4-2.